Здравейте хора, искам да ви кажа, че е един мой приятел, ето този пич. Името му е, сега ще го кажа, чакайте. Той от моят клас. Ето е, защото има домашно по-английски. XX Pro Killer, можете да го гледате в YouTube, разбира се, дами и господа. Всъщност искам да ви съобща, че има и още един. Сега ще ви го кажа новия. Още един, т.е. цялото Razor King BG. Той ме коментирал клипа, който играе в Cosmic Craft, много хубав клип, можете да го гледате. Ако има някакви нови клипове, сега ще покажа кой. Аре, той е пич. Той няма видеота. Но това той не го е снимал. Сега ще видим. Да, снимал го е. Това какво е? Бег тук. Ще си гледам предишно клипче. Днес ще играе Космик. Аре бе. Омънка, брат. Тук вчера му взимах диамант. Първия си. Клип от 2013. Показва, че съм го качил тази дата, но не е качен на тази дата. Тук нямах микрофон. Ама сега, това е втория клип. Здравейте, ще играем на... Да. Това как се стелите бандика. Така е. Някой да се абонира. И това е всичко. Само иска да ви го съобща, да. Писте тук глупости, окей. Мисля, че вече сме готови. Абонирайте се, харесайте.